И така, здравейте, това е първата ни игра от поредицата CMC Craft. Survival Games. Ето ни тук, тъкмо сме пусти един до един. Ако искаш направо бегаме на страница, не пробваме. Ето, имаме ниво 1, аз ниво 2, аз имам един кил. И така сега бегаме на някъде. Да, виждам те. Може да влагам малко, но това сигурно защото си има някакъв тук. Това всичките номинации. Има някакво време докато се почне. Може да има нещо добро. Поне ти да се плат подковаш. Това даже като се изпозили с двамата в душите. Тук гледай къде да не са хубаво. Това е ли началото тук? Да, това е от началото. Не е началото? Да, това е друго първо. Ама тук девет сега ще го прави. Да, ли? Вот тук все нещо трябва да има. Даже май ми се видя един чест. Тук ако няма... Да, има дупка. Дай да не падам тук само. Има само табела, който човек. Ужас. Кирил работа, аз качвам по това, виждаш ли? Тия сгради ще оглеждам. Тук има някакъв диамант. Не знам, идеално. Тия са, ще ги признам. Просто върхът. Нищо и той за да се позели. Какво толкова си има? Ние един път го бях разопаковал. Пак се почва. Това ли тази кътъчук? Да. Да, мора бъде пък стара. Слизай, да слизва. Няма къде се качи. Добре. Да, тук подървам, да не чувам. Малко като безмислено. Не, си още 7 минути. Колко минути? Май верно как ми се изарчи вече 3 сърца. Тия колко? 2,5 ми се изарчих. Да. Тук има капан. Така, ще трябва как да го трасумина, че я баща съм тази работа. Има малко време. Не, трябва някакъв начин, ама това трябва много разлучване. Има естествено. Добре са. Тръгва и двамата. И нали, като ги притнеш, седваш първо в атак и следи от двамата ще отзаре. Да. И няма да много продължаваш.
Де ти побра всичко, аз имам само тътвате. Не гледа съм с кожно такова. Аз може да го разбрам. Ама ще ти дам обратно. Това не е никой кръв, но да сърца са ти. Меде две са по-поизарчил. Давай. Аз съм много съвсем. Во. Мой баба такова преди да ми изиде работи. Ще избере вече да смисъл. Ай, да. Така, поне ще се опитам. Вече, спри си тук, вече да го давай. Ай, чекай тук. Виден, пускай си. Айма чисти да го Ага, забелязал го вече. събра си колко вече да го час. Нечупливост, диамантен, чест. Ето. Ема пак без храна, все пак е здравето най-важно. Чекай сега, че по-много ще оглежда. Има да не Отивам там под моста ми се вижда, че има... Ого, има играч. И той... къде изчезна? Странно. Забелязва. То му сигурно даже имах шансове да го кема на то по-бра работите. Да, забелязвам. Така имаш шлем и... Да, шлем поне взех и... диамантен тъй. Да, златен. Да. А тук има чест. С железни бутуши. Няма, сега ще ми почне да ми изхарчи яденето. Как ще му кинат език, че много добре бях подготвил този рунд. Да. Стига. Доде заманал, доде такова. Ме кинаха бързо. Беше само един бързо вече. И то спечели. Не, виж, ето, виж от мой поглед. Двама с... Това направо ти да скина. Той беше с диамантено облекло. Но той може да ми вземе направо приключваме. Така, няма къде ще... Къде си? Така и ето това беше нашия първи епизод. И до другия път да се надяваме, че ще се справим по-добре. Чао!